Какво трябва да правя преди да дойда на масаж? Най-важното е да не сте яли час-два преди това. Не говоря за стабилно ядене. Ако нещо леко така сте се подложили, няма такъв проблем чак. Просто не е комфортно и не се препоръчва. Особено при мадеротерапията е важно това нещо. Желателно не сте се изкъпали, но дори да нямате възможност, имате нужда, примерно идвате след тренировка, аз предлагам душ, не случайно, в моята тоалетна и баня. Мога ли да се къпя след масаж? Може, няма проблем, но се препоръчва час-два да си останете с маслата, да не се изстудявате или топлите много изкуствено с душ. Мога ли да тренирам след масаж? Желателно е след масаж да няма физическо натоварване, освен ако самият масаж не е специализиран спортен подготвителен масаж, което човек, който си знае, си го поръчва. Има някакви специфики, спортен преди, спортен след, но най-вече е добре да се лежи или не да не се тренира, да се върши някакъв тежък физически труд. Също така трябва да се пазите от течения, от климатици, които да ви духат във врата, например, или когато има вятър. Много смешен въпрос. Но все пак задавам, трябва да се носи нещо, в смисъл хавлия, чехли, мазила, не е нужно нищо да носите, освен ако вие не си държите на някакво ваше си мазило, олио, или имате специфична кожа и си предпочитате медицинска козметика, въпреки че аз имам напълно изчистени и натурални олия, с които доста често при съмнения за алергии или хора, които са предразположени да им се появяват обриви, имат някакви съмнения, използвам такова изчистено базисно масло. Или при бремени също. Може да бремени да се правят масаж, може да се прави между 3-я и 7-я месец, като не се ляга по корем. В случая много леко се минава през кръста, може и в седнало положение или настрани легнало положение за гърба, с леки поглаждащи движения около кръста. Има се специфики, но имам такива клиентки, имала съм и нямам проблем с това. Даже е желателно заради отичането на краката да се правят масажи по време на бременност. Какви са противопоказанията за масаж? Противопоказанията са рани открити, възпаления в момента. Ако има някакво в момента остро възпаление, остра фаза на плексит, на дискова херния, по-скоро е добре на човек да се знае това, да е минал през лекар. И след като се поуспокоят малко нещата, да се идва на масаж и след това на поддръжка. Естествено и раковите заболявания са противопоказни за масаж. Има си и специфики при мадеротерапията. Не е желателно при жените да са в цикъл. При мадеротерапията също противопоказно е жената да е бременна или да е кърмачка. Затова е добре да се изчака да мине този период и след това може да се прави. Има се списък с противопоказания, като някои заболявания, кожни, епилепсия и така нататък. Не може да се прочете за това в интернет или аз да ви предоставя списък, но това са специфични състояния, които като цяло хората си знаят и казват и предполагам, не идват на масаж в този случай. Често задавам въпрос след колко процедури ще има ефект. Ако говорим за отслабващите процедури, винаги е строго индивидуално, но най-често почва да се вижда ефект след 3-та, 4-та, малко, ако идва редовно човек, колкото често трябва. След 6-та се вижда по-добре и след 10-та вече се очаква, че значително е намалял целулита, но нищо не приключва с това. Аз ви казвам и предупреждавам клиентите ми, които са мераклийки, да почват антицелулитен масаж, че това е хранене, пиене на вода, спорт, движение. И затова трябва да се редовни, почне да се един път. Нищо не свършва с 10 процедури, но най-добре винаги се препоръчва ударно едни 10 процедури за видим ефект. След това става все по-добър резултат и се поддържа. Относно масажа на гръб, например, болки в гърба, болки в краката. Тогава човек трябва да идва примерно един път в седмицата и ще види как дори после да разреди на 2 пъти в месеца, например, ще се чувства по-добре, но не и да чака да се насъбира болката, да идва през няколко месеца един път, защото тогава ефект почти няма да има. И любимия ми най-очакван въпрос, както винаги оставам за края, има ли хепи енд? Не, категорично не. Аз съм професионалист, това го обяснявам на всеки един, който ме пита, че ще си щастлив, но не по този начин. Както го казвах на туристите в Слънчев бряг и се съгласяха после с мене. Няма такива неща, това не е масаж, търсете си някъде другаде. Аз съм професионален масажист.